Град Куарзазат, старата Медина арабска или по марокканския тертип те го наричат Казба. Тук е живял владетеля, тук е било стария град с помещенията, битовите. След това той излязъл навън и се е разпрострял наоколо. Града, който снимаме, се намира между Агадир и Загора. Това е южната част на Мароко и са само стари автентични градове. Сега ще ги огледаме повечето от тях. Екзотиката е страхотна, архитектурата на берберите, а ние продължаваме нашия път.